31 декември, денят започва с много яка закуска. Всички хапваме, след което газ на разходка. Сега ще видите днес къде ще ви заведем. Дойдохме до този ресторант, който е на реката, защото ни го препоръчаха да го видим за до вечера, да посрещим новата година тук и Вито отиде да проверява. Ето го как изглежда вътре. Сега остава да видим какви са условията и да решим дали ще сме тук. Ето отсреща е реката. Разгледахме ресторанта, видяхме го. Сега остава да видим още едно-две места и да преценим къде искаме да бъдем. Минахме през още един ресторант. Ето го отзад. Обаче, мисля, че това няма да е нашето място. Голям проблем. Ние не едем месо, а пък всичко, което предлагат тук, е само местни неща. Отиваме да се разходим в мола. Ще го мислим после къде ще вечеряме и какво ще вечеряме. Ето ни вече на първата обиколка. Спряхме на Марги Аутлет. Иха, дрехи да искаш. Разделихме се и Ивито отиде в Лайкики. Ние с момчетата влизаме при спортните неща. Това на едно яки. Така. Което обаче не е малко-малко. Готино. Разгледахме спортните стоки. Ето ни отново всички заедно. Тук пробвам друго яке. Това мисля, че ми е много по-удобно. Обаче това тук мекичкото вътре въобще не ми харесва. Отивам да пробвам още. Това яки ще е идеално за моторетката ми. И ако вали дъжд, и ако духа вятър, супер. Обаче ми трябва по-голям номер. Купихме си някои неща от Лайкики. Аз си купих много чорапки. И сега обиколката продължава. Групата отиде напред и аз сега трябва да ги настигна, защото ходих до колата да оставя една труба. Ето и Ивито, чакаме. Пробвам нещо, което много ми харесва, обаче дали имам къде точно да го нося с моята работа, динамична, иначе смятам, че е много яко. В мола и тук по средата правят масаж. 3 лири, 1 минута. И много се замислям дали да не седнем и да не се насладим на един хубав масаж по средата на мола. Разходката продължава. Чакайте да видите къде сме. Решихме да изпием по едно кафенце в мола. Аз пия турско кафе, еспресо за Валю, едно круасанче и чакаме Ивито да се присъедини към нас. Още малко разходка и седнахме да капнем по една вкусна леща на последния етаж в мола. Капнахме много вкусно. Малко италиански манчи. Да, пасти, светвилене. Обаче много вкусно. 5 човека. 5 човека, 22 лева. 22 лева, 5 човека. Ама уникално много добре си капнахме. Сега отиваме Чочо Кляра, децата, да се пострижат и малко по-късно на Камам! И са видете, ако се са. Видете да е леко. Докато чакаме момчета да се пострижат, ние почерпихме с едно кафенце. Това е любимото ми кафе. Шакериок. Шакериок. Ама
Я се завърти. Красавец. Направихме един голям пазар в магазина отзад. Сега отиваме към хамама и после да се подготвим за нова година. Аз по пътя ще изпия една супер мега яка биричка. Ето го и хамама. Но какво ще става вътре е нещо, което ще споделя в друго видео. Затова следете. Е, добре де. Взем както включване от хамама. Ето, е там служим, топлин си, сауна, правите ни масаж. Чудесно за изпращане на 2021 година. Ще видите повече в другия трип. Хамама свърши, излязохме от хамама и Вито си има приятелка, с която още от предния път непрестанно се пише във Фейсбук. С преводача обаче, сега беше трудно. Ти хубаво ли си прекара? Много хубаво. А аз много хубаво. Да. Хикмет ми подари този подарък. Каза всеки път, когато си слагате нещо на масата, да се спомняш за мен. Аз няма да я забравя. Много ти благодаря. Гля-гля кола. Дената лазна. До скоро. Това беше днешният ни 31 декември. Сега избрахме да вечеряме в Вила Ресторант. Препоръчаха ни го моите приятели от хамама и казаха всички, че където и да кажем, че ще вечеряме тук, всички казаха вау, вау, вау. И така, това е нашият финал на днешният видеоклип. Усмивки и до скоро! До скоро! Come back to one.